В Малко Търново се проведе среща на актива на Национален фронт за спасение на България в Бургаска област, организирана от областното ръководство на Патриотичната партия в лицето на Иван Кузманов, който е и общински съветник в град Камено. На срещата присъстваха лидерът на Националния фронт Валери Симеонов, народният представител Християн Митев, общинските съветници от Бургас Ивайло Вагенщайн и Милен Ненчев. Бяха разгледани организационни въпроси, свързани с подготовката за предстоящите избори за Европейски парламент. Благодаря на господин Кузманов, един от най-дейните наши координатори, областни координатори. Тук се събрахме практически почти от всички от общини, села, градчета, градове на Бургаска област и обсъдихме задачите за предстоящите избори. Ми конкретно те се свеждат в две посоки. Първата е обезпечаването на секциите с членове на секциите на секционните комисии, с наблюдатели, застъпници. Второто е пропагандата и третото е агитационните материали, които малко или много ще трябва да бъдат на разположение така на хората, за да могат да бъдат разлепени, да бъдат представени и по този начин да си обезпечим това, което е необходимо за следващите избори, а именно присъствието на Националния фронт за спасение на България и неговото максимално добро представяне. А това последното, доброто представяне, ще зависи от не само от агитацията, но ще зависи и от преценката на хората. Дали ще изберат партии, които ще им разказват красиви и лъжливи приказки за бъдещето, или ще изберат партия, която върши работа. Или хора на действието. Решението е на българския народ. Евроизборите не са за подценяване. Не е без значение кой ще представлява България и националните интереси пред Европа. Всеки глас е важен. Категорични са председателите на НФСБ в 13-те общини на Бургаска област, които се заричат да дадат максимума и да постигне патриотичната формация добри резултати. Там трябва да стигат хора, знаещи и можещи, които защитават интересите на страната. Хора, които знаят какво да кажат и как да го отстояват, за да може да се постигне даден резултат. Аз ще подкрепим Валери Симеонов, защото той е човек на действията, на работата. Има доста симпатизанти, които наистина ще го подкрепят и ще се радваме да успее на изборите с много добри резултати. Надявам се, ще се постараем резултата да бъде повече от добър в Карнобата. Какви са очакванията на предстоящия вот, обобщи народният представител Християн Митев? Мога да изразя единствено удовлетворението си от това, че колегите от партийните организации в областта работят доста активно. Съвсем скоро, преди няколко дни, благодарение на тяхната работа, една голяма част от подписите, над 1000 подписа, бяха събрани само от Бургаска област и те послужиха за регистрация на коалицията Патриоти за Валери Симеонов за участие в предстоящите европейски избори. Очакванията са ми, че всички организации ще проведат една много силна и убедителна кампания, убеждаваща кампания, така че да привлекат не само твърдия електорат на НФСБ, но и хора, които не са пряко свързани и обвързани с партията, не са само членове и симпатизанти. И това ще ни позволи да дадем един доста добър резултат за Бургаска област, както сме го правили винаги.